ДПС е първа политическа сила на изборите в Шуменска област. На второ място е класирана коалицията ГЕРБ-СДС. От днес до 20 лева по-скъп технически преглед заради новите екостикери. Затягат и контрола по пунктовете. Преобразените зали праистория и античност в Шуменския музей отвориха врати за посетители. Подробностите по тези и още теми гледайте в следващите минути. Движението за права и свободи е първа политическа сила, 30-ти избирателен многомандатен район Шумен. На второ място е класирана коалицията ГЕРБ-СДС. На трето място шуменските избиратели са подредили Има такъв народ. Избирателната активност е била малко над 35%, но по-ниска от тази на 4 април. На първо място с най-много гласоподаватели подали своя вот са партия Движение за права и свободи. Като за тях са гласували 15583 човека, което в процентно изражение е 24,23%. Следвани са от коалиция ГЕРБ СДС с 15015 гласа, съвсем малка е разликата, като в процентно изражение това е 23,35% от общия вод за област Шумен. На трето място е партия Има такъв народ. За тях са гласували 12730 човека, което представлява 19,79% от общия вод. На четвърто място са партия БСП за България с 7668 вота, представляващи 11,92%, следвани от Демократична България обединение, което включва Да България, ДСП и Зелено движение с 4402 гласа, представляващи 6,84% минават линията от 4% и Изправи се мутри вън с 2265%, гласа, което представлява 3,52% от общия вод за област Шумен. Недействителните гласове са 156. С не подкрепям никого са гласували 623 души. 213 са гласували с хартия на бюлетина, а 59264 с машина. От 251 машини не е заработила само една. В една от секциите се оказа, че всъщност този хеш-код не съвпада с хеш-кода на самата машина, поради което от Централна избирателна комисия взеха протоколно решение, с което оказаха, че в тази секция трябва да бъде преминато към гласуване с хартиена бюлетина, но това всъщност се случи още преди стартиране на изборния ден, така че не е имало реално прекъсване на изборния процес. Още от 7 часа сутринта на 11 в тази секция се започна гласуване с хартия на бюлетина. Получените изборни резултати не определят разпределението на 6-те мандата между политическите сили в Шуменски избирателен район. Това става ясно след обработването на вота зад граница и на всички секции в страната. Тъй наречените партии на протеста подобряват резултатите си в Шуменско в сравнение с изборите на 4 април. Слави Трифонов, който днес обяви, че ще прави самостоятелно правителство, получи с около 5% повече гласове и в областта. С малко под 7% подкрепа Демократична България пък удвои резултата си. От обединението са категорични, че причината е желанието на хората за промяна. Няма човек, с който да съм говорил през цялата кампания, който да не иска промяна и да съставим правителство, управление на промяната. Трябва да има правителство, било той дори с къс мандат, ако не е с цял мандат, с оглед на това, че всичко в държава без парламент няма как да съществуваме толкова дълго време. Ръст в областта отчитат и от Изправи се мутри вън. Партията е една от трите, за които се смята, че биха подкрепили правителство с мандат на Има такъв народ. Има нагласа, специално в коалиция Изправи се мутри вън, има нагласа да се подкрепи едно правителство на партиите на промяната. Ние сме взели решение да го подкрепим по какъвто начин поискат партньорите. Дали ще участваме с хора, с експерти, с политически лица в това правителство или просто ще го подкрепяме в парламента по политики, които имаме общо съгласие. Тези разговори очаквам да се водят. Сутрешната заявка на господин Трифонов е една първа заявка, която
Аз наистина си мисля, че би трябвало да мине през диалог с другите партии. В сравнение с изборите на 4 април, отлив на гласове имат ДПС, ГЕРБ и БСП. От днес в пунктовете за технически прегледи поставят новите екостикери. Групирането на леките и лекотоварните автомобили в 5 категории е на база отделените вредни емисии. Замерванията се правят с уредите, които си имаме. Те не са по-различни от които и да е уреди, просто са същите уреди. Замерванията са едни и същи. Разликата е, че от днес започваме да мерим, когато автомобила е с газ, бензин и газ, замерваме и на газ, изгорелите газове и на бензин. Стикерът с граден чип се поставя от вътрешната страна на предното стъкло, под огледалото за обратно виждане. Най-ниската екокатегория е първа, а най-високата пета, и в нея попадат електрическите и хибридните автомобили. Има леко разминаване, когато автомобила е по талон евро 5, да кажем, нашата система отразява малко по-малка категория. Това се дължи на изминалите години на автомобила. Съвсем нормално е катализатора вече да има изхабяване и да показва по-малка категория. Съобразно екологичната класификация, общините могат да налагат ограничения за най-замърсяващите въздуха коли в определени часове и зони. Аз го одобрявам. Все пак по екологична кола от 90-та година или пък 2010-та има голяма разлика колите. Заради новите изисквания шофьорите ще плащат между 10-15% повече при минаване на годишен технически преглед. Обновените експозиционни зали «Пра история и античност» в Регионалният исторически музей отвориха врати за посетители. Всичко е ново. Беше съборено до кота 0 и от кота 0 се дигна до положението, което виждате в момента. Експозиционните планове са същите, както са били от 81 година, просто експозиционните решения на колегите са по различен начин, както са били от 81 година, но те тенденциите 40 години се променят, така че новото е това. По-съвременно, по-интерактивни средства, като и за деца и прочее. Експозициите не са модернизирани от 1981 година. В тях, освен находките, има и интерактивни средства. Много голям шанс има един археолог да види току-що или наскоро придобити находки, да ги види в експозиция, а не в изложба, нали, които са по някакъв повод и така нататък. Но тук рядък шанс и голямо удоволствие за мен. Платната, които изобразяват част от праисторията, са дело на шуменския художник Деян Евтимов. Мисля, че се получи нещо така, в смисъл уникално, което не се повтаря никъде на друго място. Бяха ми дадени материали от различни музеи в европейски музеи на същата тема, със същи зали праистория, но мисля, че изобщо Шумен не се повтаря. Уникален е. Отнеме около 4 месеца. Всъщност ние правим една реплика на малка фигура. Това е една праисторическа девойка, извършваща някакъв ритуал. Кметът на община Шумен Любомир Христов каза, че новите зали са гордост не само за музея, но и за града. Стана традиция господин Руменов и неговия колектив да ни изненадва приятно в годините, така че няма как да се въздържа да ни го поздравя него и колектива, който ръководи. Благодаря ви! Радваме се, че имаме такъв колектив. Ремонтът на залите е на стойност около 150 000 лева, като средствата са изцяло от бюджета на музея.